Здравейте, уважаеми зрители! Това е втората ни среща за месец декември. Аз съм Миглена Хаджипенчева и ви каня да останете с нас в нашият музикален свят. Тук властват музиката и лириката и любовта. Не пропускайте нито секунда от отредените ни 30 минути. А какво ще включвате? Сега ще разберете и ако нашите предложения ви устройват, останете с нас. Гости сме на този свят. С тази песен в изпълнение на Русинка Илиева от град Раднево ще поставим началото на днешната ни музикална среща. Веднага след нея ще се насладим на един прекрасен Едълвайс. Песен на състав за стари градски песни Костенски ритми към Народно читалище Просвета 1881 село Костенец. Малко по-късно в предаването въпросът «Ти роза ли късаш?» ще ни бъде зададен от състава за стари градски песни към клуб на пенсионера Надежда, село Штръклево, община Иваново. По житейския път. Днес ще бродим с вокална група Българене към Народно читалище Гео Милев, 1895 село Българене, община Левски. Същият състав ще ни потопи и в онези чаровните нощи. В края на предаването ще имаме удоволствието да чуем и Димитричка Малакчиева от Русе с песните «Камината» и «Навън е нощ». Първата песен, която ще чуем за днес, има твърде философско заглавие, което може да отключи много-много размисли. Гости сме на този свят. Но аз ви предлагам да не разсъждаваме толкова дълго, а да чуем песента и да вникнем в чувствения свят на нейните създатели. Проблеми непрекъснато растат.
Следващото ни музикално предложение към вас е песента Edelweiss. Нея избрахме от репертуара на групата за стари градски песни Костенски ритми от Софийското село Костенец. Сега ви предлагам да се потопим в атмосферата, която ще създадат представителите на село Костенец в следващите няколко минути. А записът на тази песен е направен по време на четвъртото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода в град Хисаря. Уважаеми телевизионни приятели, сега ще чуем една песен, която е емблематична за песните от жанра на старите градски. Ти, Роза ли късаш? Нея избрахме от репертуара на състав за стари градски песни към клуб на пенсионера Надежда, село Штръклево, община Иваново. Аранжиментът на песента е на господин Марко Марков. Затаете дъх и слушайте. Ти, Роза ли късаш, то знай, че мори,
защото тя има те остри боти. Достатъчно е само за той любовта, че в радост и сълзи облива ни тя. Достатъчно е само за той любовта, че в радост и сълзи облива ни тя. Следващите минути ще имаме удоволствие да чуем две от песните, с които вокална група Българене се представи в дните на 19-то издание на Старопланинският събор Балкан Фолк в град Велико Търново. По-житейският път и чаровните нощи. И двете творби са сред бисерите в този жанр. За огни
Радвам се, че тази година се виждаме живи и здрави и в добро настроение. Добро ли е? Наистина прекрасно, особено в този хубав пролетен месец май, най-красив, най-зелен. И той самия той дава такива индикации за добро настроение. Тази година с какъв репертуар се представихте? Представете песните. Ами, песните бяха магазинче на кюше, по житейския път, чаровните нощи, звъни камбанен звън и пътник усвиден, пътник млад. Напълно нов репертуар. Ами, почти, да. Как избирате песните, когато решавате да подготвите репертуар за такова участие? Ами, песните почти всички ги избираме. Някои казват идеи, които са и харесали някой песен, слушаме ги и трябва да се получи болшинство при харесването на песента и тогава започваме. Какво според вас е бъдещето на този жанр? Мислили ли сте върху това? Да, аз наистина много пъти съм си го задавал това въпрос, защото аз по принцип съм свирил друга музика, много по-отдавна съм свирил само така поп музика. И на той поп прищи долу горе съм от 10 години. Но мисля, че този жанр няма да отзвучи и да мини, защото забелязвам по младите хора, започнаха и те да слушат стари градски песни. Уважаеми приятели, сега предстои да чуем две песни в изпълнение на Димитричка Малакчиева от град Русе. Певицата има близо 40 песни, които са заснети, режисирани от екипа на Еврофолк, архивирани и разпространявани чрез интернет и десетки телевизии в страната. Госпожа Малакчиева, ще чуем сега с следващите две песни, които ви препоръчвам да чуете горещо, защото те са едни музикални открития за жанра на старите градски. Стоиш само
Спокойна нощ замря денят, и над холма луната изгряла. Едничка тя скърби сега се смене в нощта, за нашата тъй не чакана раздела. Кажи, сърце, къде сега с теб да спреме? И кой покой на нас сега ще ни даде? Как да забравим преживяното ни време? И той е спомен в горки сълзи заледен. Защо, защо след обичи идва и раздяла? Защо, защо след радостта ни идва жал? Надежда сладка и мечтите разцъфтяли. Защо в раздяла век над скърби печал? Бяхме двама, бяха с нас мечтите дни, и чудно щастие над нас кръжеше. Но идва друг, и този друг сърцети плени, и ето днес съм сам и без утеше. Кажи, сърце, къде сега с теб да спреме? И кой покой на нас сега ще ни даде?
как да забравим преживяното ни време. И тоя спомен в горки сълзи заледен. Защо, защо след обич идва и развяло? Защо, защо след радостта ни идва жал? Надежда сладка и мечтите разцъфтяли. Защо в раздяла век над скърби печал? Това беше всичко за днес, скъпи приятели. Нова среща след 7 дни. Желая ви здраве, хубави моменти с близки хора и приятели и успех във всичко, което искате да постигнете. Довиждане! Да ми приспиш тъгата,